председателят на парламентарната комисия по отбрана, генерал Константин Попов е в студиото. Добре дошли, генерале. Какво е настроението при скандалите при коалиционните партньори сега? Как се чувствате? Всъщност това са... Като ви гледам, не сте разстроени. Не сте разстроени. Ами аз лично не участвам в скандали. Гледаме какво се случва. Нормално да има различни позиции в малката коалиция. Как снисходително, само нормално? Как да е нормално? Ами, всъщност, това са различни хора с различни амбиции. Днеска и министър на отбраната каза, че е използвал веднъж синя каска, сега ще използва други средства. Аз искрено се надявам, че там здравия разум ще възтържествува. Дори съм убеден, защото в края на краищата на България трябва стабилност. Тази стабилност може да се осигури от едно стабилно мнозинство в парламента, за да може наистина нещата да вървят. Когато има нестабилност, когато има клатушкане, тогава фокуса, енергията отива да оправиш тези неща. А останалите важни неща, нещо, примерно в отбраната, в, момента, да. в сектора сигурност, са важни. Може ли да се провалят обаче проектите за модернизация на армията? Ние виждаме до какъв етап са стигнали те вече. Ако се случи така, че това правителство не изкара целия си мандат? А и това е възможно. И това е възможно, разбира се. Ние това сме го преживявали няколко пъти. Правителството на премиера Борисов, първото правителство, независимо от че бяхме в финансова криза, имаше смелостта да започне проекта за придобиване на нов тип боен самолет. Той се движеше добре, за съжаление стигнахме до 2013 година. Имаше смяна на правителството. Новото правителство започна да пита докъде сте стигнали сега, какво ще правиме. Ние от професионални лица се обърнахме леко на историци, започнахме да обясняваме, да убеждаваме. Започна някаква дейност, не особено усилена, трябва да бъда честен. Имаше смяна на правителство и така нататък. Всеки един политически трус може да доведе до отлагане на проектите. Аз искрено вярвам, че този път вече такова нещо няма да ни се случи. Защото дори да се смени правителството, проектите ще продължат да бъдат изпълнявани или защото няма да се разклати и да падне правителството в степен, в която всичко така. Моето лично убеждение е, че коалицията е стабилна и ще се намерят решения. Добре, дано това да не се отрази отново обаче и за пореден път именно на тези проекти, в които очевидно вие сте заложили изключително много. Президента призова за радиомълчание по темата с избора на нов боен самолет. Вие разбрахте ли защо? Да. Точно вие няма как да не сте разбрали, затова ви питам защо. Защо Радев иска да не се говори по темата? Всъщност, аз мисля, че го обяснявах вече. Някои политици обичат да са по светлината на прожекторите, да ги забележат, да им забележат мисълта, идеята, която влагат в своето изказване и използват такива специфични думи, които да привличат внимание и което да отваря разговора след това. По отношение на радиомълчанието ли го казвате или по някаква друга причина? И в този смисъл, и за радиомълчанието. Между другото, затова радиомълчание пък какво предизвика? Предизвика с широки коментари. Много хора дадаха на своите оценки, тълкувания. Включително и мене ме питаха много пъти. Ама защо точно на празника на ВВС го каза? Защо го каза точно на церемонията по поднасяне на вейци на паметника на български летец? Защо той не го каза, примерно, защо не изиска радиомълчание по време на дебата за ЧЕС? И най-различни други такива неща. Добре, да вие какво подозирате, освен това, че според вас президентът се направил на интересен, защото горе да от това разбирате. Не, аз смятам, че тук... Но защо според вас призова за това? Има ли опасност безразборното говорене по темата да провали конкурса? Аз смятам, че когато е имал открит разговор, когато има прозрачност, когато говориш по медиите, няма такава опасност. Опасност има, когато изпращаш емисари, които да затъгълчетата да говорят и да оказат някакъв натиск или някакво влияние, или използвайки най-различни други канали. Когато сте открит, когато всичко е на масата, няма такава опасност. Това случва ли се всъщност? Това вярно. Изпраща ли президента или някой друг емисари, които да се опитват да повлияят на решението ви, което трябва да вземете
за избора на нов план. Искрено вярвам, че не се изпращат такива емисари, иначе това ще компрометира цялата работа. Всъщност, аз наистина бих искал така да тълкувам това изказване на президента. Наистина тези хора, които в момента работят, работната група, офицерите, които са директно свързани с оценката, която трябва да се направи, след това политико-военната направляваща група, ще имат спокойствието и ще им бъде осигурено. Между другото, то няма как и да не бъде осигурено, защото ние нямаме информация за това какво включват офертите. Те са безкрайно подробни. Видяхте, там са кашони, документация. Там са много параметри, цифри, които трябва да се запознаят и наистина трябва да се направи една доста детайлна оценка. Разбира се, всеки има право да изказва своите предпочитания и да говори по темата, но когато всеки си стои на мястото и носи отговорността, която би трябвало да носи на определената позиция, тогава нещата ще са стабилни. Въпросът обаче тези хора, които участват в тези комисии, дали е редно да се изказват преди това? Дали това по някакъв начин няма да застраши именно процедурата по взимане на решение? Вероятно това е имало преди Радев. Нямам представа, но това е имало преди. Най-вероятно и аз искам да го мисля по този начин. Наистина тези хора, които работят, които са ангажирани, ако те се изказват в някаква посока, да, това би могло да се използва сигурно. Наистина да бъдат оставени да работят, а не да бъдат обект на интереси. Добре, и вие така се надявате, че това е имал предвид? Да. Защото може да застраши наистина по някакъв начин конкурса. Кои ще са основните критерии, по които ще бъдат така оценявани изтребителите? Говорили сме нееднократно между другото по тази тема. Съвсем набързо ги избройте, защото имаме още доста по-важни въпроси, за да стане ясно на зрителите и тези, които са забравили. Всъщност основните критерии са три. Това е оперативната ефективност или бойната ефективност. Това е какво може наистина бойния самолет като система да предостави. Да може да участва в мисии по Air Policing, да води въздушен бой, близък, далечен, да нанася удари по земни, морски цели, преодолява ПВО, много задачи. Всички кандидати, предполагам, отговарят на тези условия. Да, всички, но по различен начин. Така, следващото. Втория основен критерий е цената. И тук това е важно да се знае, защото ние наистина търсим най-доброто решение. Най-добрият самолет в възможните параметри. Това, което ние можем да си позволим като държава. И трети критерий, основен е остатъчния ресурс. Т.е. колко дълго ние можем да използваме тази система. Защото ние не купуваме някакви самолетчета, с които да се заболяваме във въздуха. Това са бойни системи, които трябва да можем да използваме в случай на криза от военен или невоенен характер. И тук е наистина голямата отговорност и на експертите, и на политиците, които не трябва да бягат, между другото, от своята отговорност, да вземат най-правилното решение, за да може българският летец да бъде уверен, да може да се преодолее тази технологична изостаналост, която съществува между нас и съседите ни, и тези в НАТО, за да можем ние наистина да разчитаме, че имаме добър, мощен, стабилен боен самолет, който ние ще можем да експлоатираме следващите 20, 30, 40 години. Какъвто вие винаги сте искали да имате във въздушните сили. Въпрос е обаче офертите до момента, подаде на предишния конкурс, доколко отговаряха на тези изисквания. Видяхме, че там нещата се провалиха, не се случи. Вече имаме нови предложения. В тези новите има ли нещо, което така е много по-добро от предлаганото до момента, което лично вие винаги сте мечтали да имате? Всъщност, трябва да си признаем, че когато направихме така наречен шортлист и когато работихме преди години, този шортлист включваше само един новопроизведен самолет и това беше Грипен. Останалите бяха Еврофайтер. Втора и трета ръка. Нека да не бъдем до там буквалисти. Да. В момента имаме прекрасни оферти за наистина хубави самолети. Нов Грипен, нов F-16, последен модел, F-18, който също е един прекрасен самолет и разбира се Еврофайтер, който е изключително съвременен самолет. Така че наистина имаме добър избор и наистина... Което е прекрасно. Означава, че политиците сте свършили добра работа, защото беше време да получим и политически оферти, за което
може би заслужавате поздравления за това, че в крайна сметка се стигне до политическо решение за това да поискаме нещо по-качествено. Вие сте една от малцината, които давате такава оценка за политиците. Благодаря ви. Така, ама в случая го заслужавате. Аз питам от 5 години дали ще се договорите за политическа цена и се не ми разбирате въпроса. Ма хубаво е, че най-накрая успяхте. Но да видим де, какво ще се случи. Да. Дали ще се стигне до край на този конкурс. Дали дай в крайна сметка всички се надяваме. Всичко ще е наред и правителството ще е цяло, няма да се разваля отново процедурата. Пак зависи от вас. Така че може в началото да ви хвалим, а после да ви се покараме. Добре, ако толкова сме си го заслужили. Защо толкова не? За процедурата. Обяснихте ми основните изисквания, които са, по които ще бъдат оценявани. До кога трябва да стане ясно обаче? Категорично? Вижте, колко време имаме? Ние в проекта за инвестиционен разход, който сме гласували в парламента, сме гласували това, което ни е предложено от Министерството на отбраната, от военно-въздушните сили. Там сроковете са много амбициозни. До края на месеца министъра на отбраната трябва вече да има резултатите от работата на работните групи, така, и да ги представи в Министерски съвет. Това е много амбициозно. Между другото, и когато работеше тази работна група по време на служебното правителство, поиска удължаване. Възможно и тук да се поиска удължаване. С една-две седмици това не е фатално. Оттам нататък Министерски съвет трябва да реши окончателно, така както беше при служебното правителство, при премиера Герджигов, и да каже да, съгласни сме с тези оценки, даваме мандат, в този случай на министъра на отбраната господин Каракачанов, започвайте преговори. Тези преговори, разбира се, не зависят единствено от нас. От другата страна на масата има други хора. И в зависимост от това какъв самолет е избран, това е и различна държава, която има различни процедури. Тук трябва да се намери синхрона и наистина да може да се сключи един добър договор, който оттам нататъка, именно с цел прозрачност, именно с цел запознаване на общественото мнение и търсене на общо решение и убеденост на различните политически време сили, само да довърша, трябва отново да мине за ратификация през парламента. Амбициозните срокове са в началото на следващата година да бъде ратифициран договор. Но все пак да кажем, че ние не сме абсолютни господари на този терен. Има и отсрещна страна, с която трябва да се съобразяваме и да търсим най-добрите решения. Началото на едната година обаче е програма Максимум, която вие сте си поставили за момент. Доколко сте запознати с всички самолети и така и с конкретните оферти? За F-16 специално искам да ви попитам, защото до момента, поправете ме ако греша, но има ли произведен от конкретния модел, който ни е предложен в офертата? Да, има произведени такива самолети. Между другото, словаците също сключиха договор за такъв тип. Това е последния, както се казва на жаргон, модел. Mm-hmm. F-16 с много сериозни бойни способности. Блок 70? Блок 70, да. Блок 70. Но, моля ви, нека да не правя реклама на определен тип самолет. В никакъв случай, това, което по-скоро ме интересува, доколко и колко произведени има от тях и биха ли отворили те тази производствена линия само за България, например. Това е важен въпрос. Тази производствена линия е преместена, беше в Форт Уърт. Тази производствена линия ще работи, както казах вече, за словашките. Има и допълнително други заявки за офертите. И мисля, че на един брифинг, който беше на Lockheed Martin, те казаха, че има възможност да бъдат произведени допълнително около 400 такива самолета. Разбира се, това е в рамките на прогнозите. Добре, това само трябваше да уточним, тъй като не беше ясно доколко и как тази линия би могла да заработи, ако няма и други поръчки, освен само за нас, ние с нашите 8. За хората, които разбират поне, изглежда така странно. Нека да кажем, че всъщност ние купуваме 8 като първи етап. И амбициите са да закупим още 8, за да имаме наистина една функционална ескадрила на по-късен етап. Вижте, тези разговори са доста сложни, доста динамични. Има много неща, които трябва да се оценяват. И разбира се, в края на краищата, аз винаги съм го подчертавал, но наистина ние трябва да купим способност. Трябва да купим нещо, което да ни върши работа, което да ни чертае бъдещето. И съм го казвал и преди. Не е важно с колко самолета ще почнеш войната, важното е с колко самолета ще свършиш войната. Не, важното е да няма война. Аз да, така, разбира така да се, чукаме на дърво и това е работа на политиците.
Да. Тук също заслужават поздравления някои от политиците. Някои от тях, да. Да се надяваме. Едно интересно предложение идва от Гърция. Сменям рязко темата, тъй като не ни остана и много време. Интересно предложение има от министра на отбраната на Гърция. Може би разбрахте, само преди ден напусна външния министър, именно заради скандал и неразбирателство за това предложение. То е направено от Панос Каменос във Вашингтон. Между другото, той е лансирал идеята, за да се подобрят отношенията между Атина и Скопие. Не да има ново име Македония, а да се създаде Балкански отбранителен съюз с участието на Гърция, Македония, Албания, България и на по-късен етап Сърбия. Как нашата страна гледа към такива идеи за регионални балкански съюзи? Аз се отнасям така с интерес към всякакви предложения. Това предложение, разбира се, по никакъв начин не е съгласувано с България. И е доста интересно как можеш да говориш от името на други държави. Разбира се, регионалното сътрудничество е изключително важно, но това е сътрудничество. Тук не говорим за някакъв военен блок и аз не бих искал да... Балкански отбранителен съюз, да. Балкански отбранителен съюз. Като Черноморското обединение, за което преди години и така... Защото това предполага наистина допълнителни разходи в края, за системи за командване, управление, допълнителна политика. Ние сме членове на НАТО. НАТО има и принципи за регионално сътрудничество. И днеска беше председателя на комисията по вътрешен ред, сигурност и отбрана на Румъния. И ние говорихме как да задълбочаваме това сътрудничество, да търсваме общи решения. И в ПЕСКО, и за увеличаване на броя на ученията, за сътрудничество, включително защо не и в отбранителната индустрия да разгледаме някои нови проекти. Ама не го казвайте така, това си е новина. Какво точно обсъдихте и кои нови проекти за съвместна казахме, работа с Румъния, има например? Възможност, сте... Има възможност, това си възможност, го говорите от години. Да. Въпросът е за какви сфери става въпрос. Например, по отношение на ПЕСКО е интересно, тъй като те са взели интересни проекти. Те са взели интересни проекти, те участват в 5 проекта, ние участваме в 3. Между другото, това е една добра новина. Освен тези 17 проекта, които са одобрени вече от Европейския съюз, се отвориха нови 7 проекта и там ние участваме в още един. Обяснете в кои проекти. Се трябва да започнем от начало. В кои проекти точно участваме ние и вярно ли е, че има проекти, в които сме наблюдатели, например? Ние участваме в 3 проекта, а с румънците участваме в проекта за европейска мобилност и там сме заедно. Сега, това е тема, която може би ще ни отнеме часове. Що е това европейска мобилност? Какво трябва да се направи? Там участват доста държави. Но включително и като бях на интерпарламентарната конференция в Виена, холандците, които са водеща нация, имат само идейната база и идейната основа. Имаше въпроса какво реално сте направили, те първо ще се работи. Това не са проекти, които могат да се случат за една година, за 2 години, за 3 години. Тук трябва да се променя нормативна база. Това по отношение на мобилността. Дайте следващите 3 проекта, в които участваме. Единият с Румъния, ясно, той за какво е? За мобилност. За мобилност. Добре, за което нямаме 3 часа, за да не обясните, дайте следващите. Аз мисля, че и за следващите имаме проект с Гърция за морско наблюдение. Не искам да влизам в подробности. Те са най-интересни. Вие точно ще ни лишите от най-интересната част. Следващия. Нека да ме поканите следващия. Добре, добре, обещайте обаче. Честно да се кажа, нарочно бягам от този въпрос, защото в момента ми излезе третия проект от главата. Приех, тогава няма да ви натискам. Но четвъртия проект отново е свързан с военноморските сили. Този, който сега имаме добрата новина, че ще участваме в този. Но когато говорим за ПЕСКО и за европейска отбрана, ние трябва да говорим и за НАТО и трябва да намерим пресечната точка, какво означава европейска отбрана, какво означава НАТО. Това е, между другото, като че ли по-интересно, отколкото проекта за мобилност. Със сигурност, така че и това е работа на политиците. Идва нова европейска комисия, ще трябва тя да изясни идеите на старата. Предизвикателство голямо е за вас. Добре. Надяваме се, че и новата Европейска комисия ще бъде достатъчно активна, дори и по-активна, с по-ясна визия и с по-ясни дати за постигане на целите. Благодаря ви много. Беше интересен разговор с вас, генерал Константин Попов, председател на парламентарната комисия по отбрана, на гости в студиото. Разговор е с продължение със сигурност. Това бяха темите ни днес. Спорт в обектива и новините следват.